мене, другите пръсте, които дадете на те. До сигнал играйте, защото съм малки. Нямаше ли събиране на стъгата? А? Чето, ще избереш право. Топ. До сигнал, брат на игра. Аре да събирате се. Бързо изкарай! Браво! Набутай я фланга! Много добре! Дай там, дай! Правиш кой? Да. Бутай ма, карай не са, не са пред. Няма да ти бъдам, защото от тук това може да бъдеш кашла, защото той е за отврачка. За случване или ако може ти си да си отвориш нещо, дай си да дъргави си правите. Фланга! Бребе! Айде всеки един иди, можеш! Можеш, по-бъси, по-бъси! Да ти стиго! Със сол, един път със сол, един път със сол. Една лъжа със сол, да разпаряш мата от половин чаша. Браво, човека, скорост! Седо с лице, прибирай лек! Прибирай лек, дълга е! Прицени е Иво! Ай, не оставя топ на дълг! Да, правда се разпочва. Стъпай, Виктор, е! Дамяне зад Георги Бондов! Слава, бъди готов! Айди, Нака!
Алекс, вътре, Алекс! Отивай! Отивай да можеш! Давай, Алекс! Можеш! Така, петро го можеш! Следи му! Следи му го направи! Може така! Ай, той, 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 ракте! Да няма удар! Вече ли му бълство! Андрей, вътре! Андрей, вътре! Излизай! Али, Атка, под голива! Умей! Селте, цигура, цигура! Ти си, пусти една, Атче, Али, Атче! Браво, бе! Тута един на един! Дам си, карай център да обърне! Център да обърне! Вика, отвори! Седна! Тръгна ти! Седна, вече! Атка, гони, аз нека, отивай, де, отивай, де, отивай, виж, те са двама на един. Доше е подсигурия Сенов. Ай, влизи сега в център. Влизи на бъде. Саме ли, а не води към него? Излезе си го! Георги! Слава! Браво! Ляво и дясно, ляво и дясно. Четър, помагайте се с старите. Имайте едно на ум. Слава, излез! Слава в линията. Биго, биго, слава ти си. Подсигури Георги, слава. Гоши е зонът си ми. Не тързи. Георги, това ти е работата там. Не. Това ти е работа, там имаме два. Алекс Чо! Алекс Чо! Алекс! Там паса не е на Илия, е пред Илия. И ще ми. Бунга навътре, какво? Давай! Давай на време! Е, Славо! Е, Славо! Ще се събудиш ли? Идва! Владей посока, ни ме спира на мястото. Така, отвори бе, дай граве, може и през вратаря да обърнем. Още гоше, още гоше, още гоше. Запази я с тяло. Отвори я сека, не дей бързе се набираш там. Отвори да имаш пространство. А, така, още. Нака ти си! Браво, Нака! Браво, Нака! Сега не се кисам! Санде! Судар! Вико, айди, Вико! Падай тъче! Иво, Иво, човек! До края се бориш! Браво, Вико! Ваня сляп! Идеално! А сега как готов? Далеч си! Тава да потърси зуда! Реакция! Виктор е гони! Илия, избяга от човека! Избяга Илия! Нака дърпай назаде! Георги, гледай за станата! Георги, ти го покриваш! Гледай тази линия на наката! Отвори, Георги! Асенка, дясно човек! Асенка, дясно човек! Асенка, прибери леко! Дясно Дамяне, подсигури го! Гоши, отивай! Аре, Нака! Иво! Влез на Слав на място! По-бързо мислете, момчета! Гоши, с кой си? Дамяне, ти? Дълъг! Център имате човек, дълъг! Горе, горе, горе! Стъпире, стъпире! Александра, еде! Браво! Ай, бъде с едно, Англе, Англе! Ела! Играем един на един, центирай! Браво!
Да, реагирай, Ачо, Ачо, стига си гледал на всеки и тая, казвам, Ангеле! Да, не гоним всички! Стъпай! Ти си наказ! Александра, една топка! Айде, кой иска, кой иска? Остави да Дамян да изпълнява. Остави да Дамян да изпълнява. Слава, отвори бе! Отвори бе, момче! Може си дадете, може си дадете. Кой ще иска, бе, мотовете? Искай, бе! Искай да играе. Цой! Покажи ми се! По земя! По земя, виж как хубаво ти идва! Идва! Добре! Слава, поставяте стаката, Иво! Атакувай фланга! Отивай на фланга, атакувай, Гога! Слава, в казах да остани Сатанас! Я повтарям по 200 пъти! Георги, бутай напред! Георги, бутай не аз човек! Схващай! Браво, Слави! Да, отивай ляво, отивай! Браво, Ачо! Прибирай, прибирай! Много сме разкъсани, Георги, идвай дясно! Идвай, Георги! Браво, Сенка, браво, Сел! Кога, бамбо, идваш! Стъпай, стъпай! Браво, Ричко! Дай рука, Ричко! Браво, Йон! Ай, Никола! Но ми, ако Макси пази човека, ти зад него. Давай, не можеш двама да ще си влия. Берете се кой къде. Дай! Ай, Никола! Аре, машина! Е, така завод ти горе в дясно. Напинава кой е? Стабилно. Кой е напинава от велите? Не човек да центира!
Не двамата, бе! Макс, ти май с нападателя. Добре, Макс. Да, реакция. Браво! Алекс, отиже, Алекс! Това, подскажи му, излез, така, нака, далече си. По-близо са. Няма тук хубаво да поведеш и да спреш. Удия! Браво! Това, подсигури Слав! Бобо! За са. Бобо! Или какво си? Смяна! Колю, смяна! Колю! Да, Гога. Готово! Аре, Полик! Дай ти я да, аре, една се! Поискайте тази топка! Стива с тия рители! Викторе, къде си я подгониш? Футболик! Порев! Когато се отпресира... Плянко, знаеш кога да не? Дай, асекай ти, асекай ти, отивай! Добре, ти ротация, Макс е там. Превъртия. Да опитаме да превъртим. Ачка, иди си отпред центъра. Ачка, отпред центъра иди. Дамяне, задната се. Ай, бутай ляво. Нака, по-близко за Слава. Илия, горе, Илия, горе! Дамяне, имаш човек зад гърба. Браво, Алекс! Браво, реакция пак. Да, иде усъпай дълъг, биво, пак. Още! Добре, Ивчо. Слава, вземи на Иво човека. Сядай, празното пас! Браво! Арията на се! Браво, на хорец! Ай, що го надбягаш, ми ги пизе? Добре, широко! Да върви веднага! Иде, чакай, давай на време! Излизай, нака! Аре, Васко! Сам! Ева да тъча, Сено! Бутай към тъча, иде бързи да подаваш! Виж, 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 виж
почет, още повече да е ясен сигнал. Излезте всички, нака, много сме далече, бутай! Иво! Да, сме на центъра всички! Атанасе, почивка ли искаш? Викни си Славов, къде се увлечи? Викай го! Ванчо човек с гърба в комай. Браво, Насе! Дай сега си я вземеш! Браво, кога! Макс, браво, браво! Добре, добре, добре! Добре. Бау! Бау, ме терба! Още по-бързо! Още по-бързо да бъде ритми в тъж другия път! Имаше реакция по нея. Дишай, дишай! Така може и дълга, Вачо! Викой, ла! По-бързо! Обърни на Виктор! Ива, сега ти имаш! Ива! Давай за тука! Ари, давай, де! Давай, мачките, тази топка ми кица направи! Горе, Максия! С лице човек имаш! Давай! Свали на... Браво! Нами си зонът сега! Пак си ти бунга! Браво! Баре, освали на земята играй! Ти ме си я втигал горе! Ей! Чакай! А, така, любимото ми! Чакай! Ари, Макси, слезе! Ей! Е, но... Ситуация... Да... Зой, помагай! Обърни я, дък! Зой, обърни я! А сега ти си бързо Иването човек, далеч си? Няма нищо. Далеч си? Тръбай, Ванка, тръбай, седно ще я хвърля, тръбай! Дълбочина, да я гони! Нака, викай дефанзивен на пута, викай дефанзивен, оголи на мой зоната на Иван. Викай си дефанзивен, говори им, мълчиш ли и пречиш, като говориш, помагаш. Андреев се зна на кратко. Хайде, оглеждайте се малко, бе! Стъпай! Браво, Вико! Добре да вземеш! Хайде, Вики, аре, Вики, събуди се, бе! Бягай пук! Бягай пук! Бягай се, бе! Браво, браво, смънче! До края играеш! Скоро! Иво, далеч си! Съм! Вико! Хайде, де, хайде, де, как ще бъдеш там да спрятава? Много лесно, много лесно! Така, влез видимо пост, много чакаш, да те натиграй. Обърни се, дрибъл! Дай му игра, Викторе! На твоето място е! Може и така, браво! Ей, спокойно! Може и така, добре. Габър! Местим, Дамяне, човек на тъча, Дамяне! Дълъг, виж колко си далеч от човека в тебе! Стъпай, стъпай, тяло в тяло, тяло в тяло, тяло в тяло, тяло в тяло, Иване! Иване, че му ще ме си! Хайде, не двамата, бе, не двамата. Будия! Каналих човека! Браво! Иво! Няма да ходиш! Гори, Славо! Той те подсигури от тебе. Разпивам. Смяна, господин съдия! Смяна, господин съдия! Да, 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 излез всички! Излез! Макси! Макси, помагай си защитата! Прекалено разкъсва линиите! Виж колко са далеч от нападателите! Виж ги оне два! Да виж го идва! Иго! Победи му! Иго, бе! Андрей, покажи се! Слава, погледай се!
Виж да падатите, иде в крин сам. Само да ми дека овия не е, Силия, Алекс. Ари, Дидо. Падни като бута отзаде, падни де. И се сещаш. Стоп! Само играме! Гониш да мяне до края, гониш! Сам! Играй! Играй сам си бе! Ей, Иво! Сам! Ичо, Ичо! Спираш е Терза! Търси паса! Още! Още! Абе, виж къде е Калян, дай той с лице бе! Ай, стига се си дал дупа бе! Можеш. Абе, защо тръгни? Всеки вика на другия тръгни. Кой тръгна? Ти тръгна ли, Илия? Тръгна ли? Само тръгни. Тръгни. Тръгни ти, де! Габер, защо това се е не на Калуян, който е с лице към вратата, а на Илия, който е с гръб? А? На двете джуджета тръгня, те да си по една педя по-високи на ходу. Дай да тръгнем ние! Браво! Андреев! Браво! Браво! Браво, Борис! Чакайте бе, много сте наблизко. Ай! Другия път. Другия път. Али, играйте бе, няма нищо да играме, има цял мач. Снимай, Коми! Давай! Аре по-бързо да не печелите с 10 на 0! Аре, не се кап, поли ме! Няма смяна, играй малко мъжките. Браво! Габер, върни се! Терзо! Терзо с човека! Терзо! Терзо е! Е, фани човека бързо! Габер! И в средата! Пунк, фани това момче от дясно! Терзо, играй защитни! Лек, докато не спечелим топ! Илия, нали ще еш да си на дуспата, бе? Леко! Там, там би! Там би! Водията че, а те как имаш? Ти викам нея! Габер, теб, който каза, не задиш напред! Али, Вики, Вики, играеш отзад! Вики, помагай! Дъпай дълъг! Да, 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 купо! Сто пъти една и съща! Търси центрането! Браво!
Как си далеч си от човека? Лицето, бай! Не, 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 дай му на краките ги напред, болно подане. Сега трябва всички да излезе. Всички да излезем. Асено в предния. Бързо си, бай. Дамяне зад Асено веднага. Мести дълъг идвай. Айде всички заедно. Завършвай! Да ни валитка, бе. Лице, човек! Браво! Браво! Браво, Бончев! Браво, Вики, добре се ориентира, че става си се да дадеш. Нака, още го на голата го хване, ти подсигуряваш. Гоше, близко до него. Не тая да взима той, тая ти е си при него. Нака, ни ти тая така зона, моят момче. Пред центъра мини. Какво се подсигурява? Ало те е подсигурява. Горе! Судър! Чакаш я, чакаш я! Събуди се! Стига си я мачкал! Играй му на скорост! Бре, Гога! Валя, гледай ляво! Гога, дясно човека! Бей го, Нака! Браво! Вико, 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 айде, Вико! Потичкваш! Айде, я го вече там, бе! Браво, Вико, горе! След! Ние чакай да избягаме, дълъг! Дидо, ние чакай ти избяга на тъча, иди си ми можеш да овладееш, влез навътре удар или вади сляв директно. Асека, готов ли си този път? Готов ли си този път? Атакувай топката, ние чакай да дой при теб. Айде, ето ти я, тървай към нея. Айде не с глава, бе хора. Стъпай, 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 стъпай! Стъпай дълъг! Браво! Да върви! Да мяме гърба ти е, движи! Обърни не! Браво! Мой скалече! До края, до края! Смело, бърно! Става играй, дълъг, айде! Ряката липсва! Нака, дърпайте назад! Назад, Ванео, Ванео! Браво! Браво! Да гледаш ли? Чат пат! Пак, пак си зад! Браво! Гледай, гледай! Гледай наката! Браво, Насе! Сотва шубета за тази игра. Бога, гледа с наката! Не, сега има човек за това. Ай, сяй, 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 сяй. Браво, Макси! Ситуацията е друга. Така, бутай смело, бутай! Браво! Спокойно, владея! Гонга, горе! И остави да топне, сека. Сам се. Ти си Гога, ти си Гога. Запази, аз се обърни навътре. Спокойно. Ай, бей го, бей водия, водия. Сам. Той е близо. Сам има човек вътре. Сам. Айде, Вико. Илия, покажи се. Викторе, не виж къде е Илия. Абе, бе, момчета, не мислите, бе. Като бебите с квартата, само е водя. Изпускаме те среща. Ама, ай, коридора, Вико. Тея ситуация, тая ги изпускаме. Георги, Георги! Але, гледай за страната, че си пак вътре! Ама двамата ви сте! Стоянно се спивате, бе! Кога към помите? Лесте, Нака! Говори, бутай! Накрая, кой ще дойде? Браво, Макси! Вико, това не е голен, моето момче. Браво си, друга! Това ми иска отзад! Бързо! Има човек! Сега къде ще иди габера? Да! Да! Клопо след клопо! Само е ясно! Дълъг, чака, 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 я дай на тях! Кажи им, кой искаш от тях, да тръгнат ли я? Крак ли е долу? Да, да, да! Тръгни, бе, Андреев! Тръгни, бе! Тръгни, Андреев! Се гази, бе! Гази, бе! Ай, Илия, Илия, не те гледай отвътре!
Мислете! Вътре! Браво! Още! Браво! Супер! Само не мерите с вътрешна част! Чулива! Дояне! Иди на преудара, не мерите с вътрешна част! Кой не давай! Забавлявай се! Бунга! Абе, габирай сам, защо е водиш до него? Защо не можеш? Той къде е до него? И отиде до него и няма на кой ритва на тях. Защо е водиш до него? Защото не мога да се сложи 6 пъти да е ритва и не стои между двата крака. Върви, айде, кой иска? Дайте му игла!